По въпроса, кои са най-честите заболявания, има известно движение. Докато в миналия век, 20-ти, най-честите заболявания вероятно са били отлепване на ретината, вродените дистрофи, вродените заболявания на ретината, в днешно време, във връзка с някои промени в нашия начин на живот, във връзка с застаряването на населението, на първо място излизат тези заболявания, които са свързани с по-възрастното население. Това най-вече е макулната дегенерация, свързана с възрастта. Пораженията, които се предизвикват в ретината от диабета, това е диабетната ретинопатия и начините, които в последните години изключително много се развиха за лечението на тези заболявания, доведоха до това, че те все повече се търсят, все повече се диагностицират и съответно се лекуват все по-добре. А дали другите могат да бъдат лекувани, що се отнася до отлепванията на ретината, има хирургично лечение, то също претърпява своето развитие в последните години, в зависимост от развитието на медицината и в частност на офталмологията, развитието на нови методики за операции, това са оперативните случаи в офталмологията, а тези, които са свързани с наследствените заболявания или пък с пигментни дегенерации, различни други увреждания, все още за тях, за съжаление, нямаме сигурно лечение, но в това отношение в последните години се работи изключително много. Работи се по отношение на тъй наречената персонализирана медицина. Тя навлиза и в офталмологията и това е абсолютно тясно свързано с прогреса на генетиката. Това е бъдещето на следващите 20-30 години, може би. И ние смятаме да сме там, в бъдещето. Това е една кампания, която беше направена, за да приобщи така по-възрастната част на населението. Това са именно хората, които са с тези заболявания, които споменах, макулна дегенерация, свързана с възрастта и диабетните промени. Тя беше стартирана през лятото. В рамките на 4 седмици 11 очни клиники в България взеха участие. Някъде около 600 души бяха прегледани, разбира се, безплатно. Като тези от тях, които имаха съответните проблеми, бяха насочени за изследване, за лечение, когато това е възможно. Специфични са заболяванията на по-зрялата възраст. На първо място това е катарактата. Тя, разбира се, не е свързана с ретината, която празнуваме сега, но това е най-честото заболяване, което засяга хората над 60 годишна възраст и, както знаем, в днешно време офталмологията е много напред в лечението, както във връзка с техниката на хирургията, така и с начините след това естествената леща да бъде заместена с изкуствена. Имаме изключително много възможности. На второ място, може би по честота и риск от намаляване на зрението и загуба на зрението, това е глаукомата. Това е едно заболяване, което засяга точно тази възрастова група и е необходимо да бъдем изключително внимателни и ние, офталмолозите и пациентите, особено тези, които имат някаква наследственост по отношение на глаукомата. На трето място идват заболяванията, за които току-що споменах, макулната дегенерация, свързана с възрастта, както и пораженията от диабета. Това, което трябва да правят хората в тази възраст, е да бъдат внимателни по отношение на тяхното зрение. Какво означава това? Освен прегледите при специалист, които вече трябва да станат доста по-чести, аз мисля, че хората вкъщи могат да направят доста добри опити да сравнят зрението на двете очи. Включително и има начини да бъдат направени някои тестове от къщи. В това отношение COVID-епидемията ни научи много добре. Тя научи както нас да преподаваме на студентите и учителите да преподават на учениците, така и пациентите да контактуваме с пациентите отдалеч. В самото начало на COVID-епидемията се наложи ние да говорим непрекъснато с пациентите по телефона, да ги разпитваме за тяхното състояние, да се опитаме да се ориентираме дали те могат да бъдат отложени. И ето сега, например, има ново приложение в интернет, което може да послужи на пациентите от къщи да забележат дали има някакви отклонения в тяхното зрение. То се казва прегледайсе.com.
Там могат да бъдат хванати най-груби промени и когато човек вкъщи види, че има някакъв проблем, който не му харесва, който се е появил скоро, той вече може да бъде много по-мотивиран да се обърне към специалист. Това са неща, които живота ги наложи и смятам, че за бъдеще те ще се развият още по-добре. Включително в някои страни, даже в Израел се говори, разбира се, ние с тях не можем да се сравняваме, се говори за уреди, които могат да бъдат дадени на пациентите за домашна диагностика. Специално тези пациенти, които имат установени вече диагностицирани заболявания. Това, разбира се, което трябва да кажем на всички пациенти, зрението е всичко. Прегледай се. Това е нашето мото.